Добър ден! Какво е това регистрационният сертификат? Здравейте! Гражданите на страните, принадлежащи към Европейската икономическа зона и желаещи да получат потвърждение на своите права да пребивават на територията на Великобритания, могат да кандидатстват и да получат регистрационно удостоверение или по друг начин се казва резидентско разрешение или жителство. Оформянето на документите на гражданите на Европейския съюз е абсолютно доброволно. В какъв случай ще се нуждае от регистрационния сертификат? По правило този документ ви е нужен като гражданин на Евросъюза в случай, че искате да присъедините легално член на вашето семейство, който не е гражданин на Европейския съюз. Оформянето на този документ трябва да се направи, ако вие планирате да получите британски паспорт, който може да получите след 5 години пребиваване в Великобритания. Този документ може да ви съдейства за получаването на различни видове социални помощи и за получаването на различни видове кредити, включително и жилищен кредит или така наречения mortgage. В настоящия момент Великобритания търси начин да излезе от Евросъюза и ако в бъдеще това се случи, то наличието на този документ ви дава възможност да не загубите вашите права на територията на Великобритания. Какви документи са ми необходими за получаването на регистрационния сертификат? Необходими са следните документи: паспорт или идентификационна карта, 2 паспортни снимки, документи, потвърждаващи вашето пребиваване и работна дейност на територията на Великобритания за последните 12 месеца. Разбира се, за повече информация се обръщайте към специалистите в нашата компания.